Благословена събота, братя! Благодарен съм за възможността да бъда отново тук в Роаноке след 5-седмично отсъствие и ми е приятно, че се завърнах. Господ благослови нашето пътуване, свършихме работата. Разбира се, не всичко премина толкова гладко, колкото ни се искаше. Понякога и такива неща се случват, но като цяло беше много добре. Част от полетите имаха забавяне и се наложи да чакаме 12 часа на летището за следващата връзка и да пътуваме ден и нощ. Нощите в автобусите не бяха перфектни, но вече сме тук с нашите братя, с нашето църковно семейство и това винаги е толкова прекрасно и невероятно. Слава на Бога, че ми даде възможност да служа на Него и на църквата Му и се моля да се насладим на тези моменти, които ще прекараме тук заедно. Така че когато напуснем това място, да си тръгнем с увереността, че сме срещнали Исус Христос тази сутрин. Когато идваме на църква всяка събота, понякога не обръщаме внимание на детайлите. Тази сутрин си размишлявах за нещо. Отидох до офиса на генералната конференция тази седмица и пих вода от диспенсъра, който имаме там. И си казах, аз дори не знам кой купува тази вода за нас. Всеки път, в който отида там, има вода на това място. И аз пия и не знам кой я купува. Трябва да разбера кой я купува и да благодаря на този човек, че го прави. Тази сутрин видях красивите цветя тук и си казах, колко от членовете на църквата знаят кой ги купува и слага тук всяка седмица. Аз мисля, че знам кой е. Последния път, в който се видяхме, чух нещо, което ме накара да осъзная кой ги купува и му благодаря, че се грижи за тези детайли. Има толкова много други детайли тук и Господ използва някого, който да извърши простички неща, толкова различни за нас, когато се срещаме на това място. Бог да благослови всеки един от вас, който работи и помага на църквата за всички малки и големи неща тук. Тази сутрин ще говорим по темата каква е цената да следваш Исус или каква е цената да следваш Христос. И искам да обясня още в началото, че няма да говорим за спасението, колко струва спасението. Библията е достатъчно ясна по този въпрос. В Ефесяни 2.8 се казва, че е безплатно и е дар от Бога. То не идва чрез нас, така че спасението е дар, безплатно е. Но има ли цена да следваш Исус Христос и каква е тя? Искам да ви задам един въпрос. Ако някой дойде при вас, да кажем, че този човек ви продава къща, и е съставил договор и ви дава да го подпишете, но не е написал цената там. Ще подпишете ли договора? Не, нали? Склонни ли сте да подпишете някакъв договор, в който не фигурира цена? Не. Надявам се, че днес, след като приключим тази проповед, ще сте склонни да подпишете един договор без упомената цена. Аз също като цяло не бих подписал договор, който не е обозначена цената, сумата. Как ще знам дали трябва да платя за това или не? Мисля, че ни липсва нещо. Добре. Благодаря, брат. И така, Христос беше много различен водач, много различен учител. Когато беше тук и хората изпитваха трудност да го разбират. Той беше различен от всички други водачи. Една от подробностите, които ми привлече вниманието е, че Христос дойде, започна да основава християнската църква и разбира се опитваше да привлече хора към църквата си, към себе си. И обикновено, когато водачите опитват да привлекат хора, какво правят? Какво казват? Хубавите неща, които могат да предложат. Показват хубавите неща, които имат. Влизате в YouTube в днешно време, виждате тези инфлуенсъри, какво ви показват те, за да ви привлекат? Моля? Какво моля? Да, колко последователи, колко абонати имат. Показват ви хубавата си кола, която понякога те дори не я притежават, а просто са я взели под наем, но са взели под наем тези доста скъпи коли и казват, че са техни. Показват се в големи имения, твърдейки, че са тяхна собственост и в някои случаи това е така.
Но много от тях нямат тези неща, но ги показват, защото хората искат да видят колко успешен е този човек и ако той е наистина успешен, ако тя е наистина успешна, тогава ще го последвам, ще я последвам. Но Христос беше различен. Когато дойде тук, той не рекламираше какво има. Какво казваше той на хората, което не изглеждаше много заинтригуващо? Йоан 16:33 е един от стиховете тук, който казва: това ви казах, за да имате в мене мир. В света имате скръб. Той каза, ако искате да ме следвате, бъдете наясно, че ще имате премеждия в света. Дързайте, но бъдете сигурни, че ще имате скърби. Само помнете, че аз победих света. Какво има предвид с това? Той иска аз да го следвам и ми обещава, че ще имам премеждия. Говори за някакъв мир, но след това говори за скърби. 2 Тимотей 3:12. Тук Павел пише до Тимотей. Съжалявам, Тимотей трябваше да е с главни букви, но тогава Тимотей идва. Тук Павел му пише, казвайки: но и всички, които искат да живеят благочестиво в Христа Исуса, ще бъдат гонени. Това е, което Евангелието продължава да обещава на хората. Скърби, гонения. И затова Христос казваше на хората през цялото време: има едно нещо, ако искате да ме следвате, елате, но това си има цена. Матей 16:25 сега. Самия Христос го казва. Защото който иска да спаси живота си, ще го изгуби, а който изгуби живота си заради мене, ще го намери. Сега той идва и говори за намиране на живота и губене на живота. Трябва да изгубя живота си, за да спася живота си. Това беше много объркващо за някои хора. Такъв вид водач, странен водач, идваш със странни слова. Тук той говори за даване на живот, но пък трябва да загубиш живота. Матей 8:20. Исус му каза: на книжника, който дойде при него, възнамеряваш да следва Христа, казвайки си: нека видя и да проверя какво предлага Исус. И тогава Христос му каза: Исус му каза: лисиците си имат леговища и небесните птици гнезда, а човешкият син няма къде глава да подслони. Нямаше хубава кола, която да покаже, нито голямо имение. Той каза: аз дори нямам леговище. Все още ли ти се струва добре? Все още ли искаш да ме следваш? Нямам нито възглавница, на която да подслоня главата си. Това беше нещото, което Христос казваше на хората и за това се различаваше от всички останали водачи. И после казва Марк 13:13: и ще бъдете мразени от всички заради моето име, но който устои до край, той ще бъде спасен. Братя и сестри, дори в днешно време тази покана тук не е много привлекателна. Ние искаме нещата веднага, на момента. Нямаме търпение да чакаме твърде дълго. Винаги съм казвал, спомням си в миналото, когато живеех в Тексас, компютърът тепърва се беше появил и имахме ежедневен интернет. Щяхме да седим там и да го чакаме търпеливо. Издаваше странен звук. Някои младежи го бяха виждали във видеа, които показваха. Никога не бяхме се занимавали с такова нещо. Отнемаше няколко минути на интернета да се включи. На самия компютър също. Изискваше доста време за компютъра, после за интернета. Трябваше да чакаш интернета. И ние чакахме и ни се струваше като много дълго, а вероятно са били 2 минути, докато се включат и двете. Изглеждаше като много време, нали? А в днешно време колко време отнема на нашия компютър да се включи? Отваряме екрана и стартира веднага. И ако отнеме повече от 5 секунди, се отекчаваме. А пък ако са повече от 10, можем да го изхвърлим на пода, защото се бави твърде много. Ние искаме нещата бързо. Свикнали сме нещата да се получават бързо. Интернет в днешно време е нещо невероятно. Отваряме компютъра и той вече е там, не чакаме никакво време за това. И сега идва Христос в днешно време. Той не се е променил. Интернет се е променил, компютърът се е променил. Всичко е много бързо в днешно време. Но вестта на Исус все още си е същата. Той все още твърди същото. Който устои до край, той ще бъде спасен. Той каза: там накрая ще получите наградата. Наградата, която наистина желаете, ще отнеме някакво време.
неговата вест не е същата. Марк 13:9. А вие внимавайте на себе си, защото ще ви предадат на събори. Тук започваме да разбираме малко по-добре цената. Бог няма да ви таксува за това да следвате Исус Христос, но светът ще ви и може да бъде скъпо. За някой повече отколкото за други, но ще бъде скъпо. А вие внимавайте на себе си, защото те, хората от света, ще ви предадат на събори, в синагоги ще ви бият. Това ви обещава Христос и то не метафорично. Това е истината и ще се случи. И пред управители и царе ще застанете заради мене, за да засвидетелствате на тях. Така че светът ще бъде срещу вас. Вие звучите сякаш сте против света. Светът не ви разбира и ще ви струва някои неща на този свят, за да следвате Исус Христос. В Лука 14 глава, от 28 до 30 стих казва: защото кой от вас, когато иска да съгради кула, не сяда първо да пресметне разноските? В днешно време ние не строим кули, нали? Не мисля, че някой от вас тук строи кула. Затова нека кажем къща. Ако започнем да строите къща, Христос казва: по-добре бъдете внимателни и пресметнете разноските. Първо да пресметнете разноските, дали ще има с какво да я доизкара. Да не би като положи основа, а да не може да доизкара, всички, които гледат, да почнат да му се присмиват. Христос каза, ако не пресметнете разноските и започнете да строите по-голяма къща, отколкото можете да си позволите да завършите, хората ще ви се подиграват. И това е истината. Започвате да строите къща, не можете да я завършите и хората ще ви се подиграват. И да казват: този човек почна да гради, но не можа да доизкара. И хората ще кажат много повече от това, критикувайки ги ви, защото сме започнали да строим къща и не сме могли да я завършим. Затова Христос казва, че е нужно да пресметнем разноските. Братя и сестри, тук той говори за нашето решение да го следваме. И иска да ни изясни, че има цена, която трябва да заплатим за това да го следваме. Ние не плащаме за спасението си, то е безплатно, то е ясно, но да следваме Исус Христос има цена. И как можем да знаем каква е цената? Колко струва? Той говори тук-там, казва ни някои неща, които ще се случат, но каква ще бъде пълната цена за вас, за да следвате Исус Христос? За съжаление, аз не мога да ви кажа, защото самият Исус не ни казва каква ще бъде пълната цена, понеже ще струва различно за всеки един. За някой от нас ще бъде по-скъпо, отколкото за други. И това е проблема на много хора. Защото сме свикнали винаги, когато сключваме договор, да знаем колко ще струва. Не правите бизнес с някого без да знаете крайната цена за това. И сега Христос идва при вас и ви казва: има някаква цена, но няма да ви кажа колко общо ще бъде тя. Това, което Христос ни казва тук, братя и сестри, е да сключим договор с Него, в който не фигурира цена, и всичко, което договора казва накрая е: Исусе, каквато и да е цената, аз съм Твой. И сега Той иска да сключим този договор с Него. Той ни моли да сключим този договор. Възнамерявате ли да сключите такъв договор с Него? Матей 16:24. Тогава Исус каза на учениците си: ако иска някой да дойде след мене, нека се отрече от себе си, нека дигне кръста си и така нека ме последва. Тук той говори малко относно цената. Трябва да се отречете от себе си, но това, което наистина казва тук е, че трябва да бъдете готови да се откажете от себе си. Дори ако това означава да умрете за мен. Това е цената, която може да струва. Може да струва всичко за вас. Сърцето ви, тялото ви, вашият живот, временният ви живот тук на земята може да бъде цената. Матей 19:12. О, братя, отговарям преди да съм прочел този параграф и искам да коментирам тук с вас. Когато казваме, че цената може да бъде пълната загуба на това, което имате тук на земята, то е буквално.
Не е метафора. Буквално е. Може да ви струва всичко. Дори професията ви. Може да сте учили толкова много години и изведнъж поради някаква причина Христос да дойде при вас и да ви каже: искам да вършиш нещо друго. И не можете да избягате от този слаб гласец на Светия Дух. Казваш ви да се откажете от тази професия, защото имам нещо друго за теб. Искам да те изпратя някъде другаде, да правиш нещо друго. Това може да бъде цената за вас. За някои цената е техният живот. Целият им живот на този свят. Можем ли да си припомним някои от тях? Йоан Кръстител. Какво му се случи? Защото беше решил да следва Христа. Колко му струваше? Какво? Главата му. Той беше обезглавен. Колко му струваше на Петър? И на него живота му. Той беше разпънат. А на пророк Йоан, какво му се случи на него? Това беше интересно. Той беше потопен във врящо олио. Но благодарение на Бога бе опазен и оцеля. Духът на пророчеството казва, че Бог го избави. Бог го извади от казана с олиото и го спаси. Но той беше готов да отиде и да бъде потопен там в това врящо олио заради Исуса Христа. И това е, което ви пита Христос. Готов ли си да отидеш в казана с олиото, ако се налага? Това се казва в договора. Аз съм твой, каквато и да е цената. Имаше още много други. Павел също беше обезглавен, нали? Юда. Какво се случи с Юда? Той беше прободен с меч, убит от меч, казва Библията. Така че за някой от тях цената буквално беше земният им живот. И сега това е един интересен стих. Матей 12 глава 19 стих. За някои хора цената е да станат евнуси, казва. Защото има скупци, които така са родени от утробата на майка си. Да, има хора, които са родени скупци. Не изпитват желанието да се женят. Те просто са родени по този начин. Не ги е грижа да се оженят. И това е всичко. Така са си родени. Има пък скупци, които са били скупени от човеци. Тук Христос прави връзка с обичая, който имало през тези времена, когато царете са искали някои мъже да се грижат за принцесата и за да се уверят, че тези мъже няма да вършат глупости, те са били скупявани от царете. А има и скупци, които сами по себе си са скупили заради небесното царство. Тези хора тук, някои от тях са в различни ситуации, но има хора, които по собствено желание са решили да бъдат скупци заради небесното царство. Нека поговорим за тези, които знаят истината относно брака, знаят плановете на Бог за брака, възникват проблеми в брака им, те се развеждат и Библията казва, че в този случай те трябва да останат сами. И те решават да направят това заради небесното царство. Има и други ситуации. Срещал съм с няколко човека, които имаха хомосексуални наклонности. Виждали ли сте такива хора в църквата? Да, аз съм виждал. Поглеждате към човека и вече си казвате: не. Този човек има такава склонност. Но човека се контролира заради небесното царство. Имахме случай, в който знам, че братът е срещал трудност и до ден днешен среща тази трудност по този въпрос. И той беше честен с пастора и каза: братко, изпитвам трудност с това. Аз не харесвам жени. Харесвам мъже. Това ми е предпочитанието. И каза: но зная какво казва Божието Слово по този въпрос. Това е голяма борба за мен. Но искам да се кръстя и моля за благодат и милост от Бога, да ми помогне да стана скупец за небесното царство. Това е, което Христос казва тук. За някой това ще е цената. Аз не зная каква е вашата ситуация, но има цена за вас и зная, че трябва да се борите с трудностите, за да ги преодолеете, и трябва да разчитате на благодата на Исус, за да ги преодолеете. И понякога просто да продължавате да се доверявате и да вярвате, че въпреки трудностите, кръвта на Исус е достатъчна за вас.
Лука 14 глава 26 и 27 стих. Ако дойде някой при мене и не намрази баща си и майка си, жена си, чадата си, братята си и сестрите си, а още и собственият си живот, не може да бъде мой ученик. Има някои стихове в Библията, които са сложни, нали? Петата заповед ви казва да почитате баща си и майка си. И сега идва Христос и ви казва, ако не намразите баща си и майка си, и жена си, и децата си, и братята й, и сестрите си, любете се един други го. Така ще познае, че сте мои ученици, ако се любите един други го. Йоан 13:34, нали? И сега той ви казва, че трябва да мразите братята и сестрите си, ако искате да бъдете мой ученик. Братя и сестри, Христос тук използва много силни изрази, за да ни привлече вниманието към цената на това да му служим и да го следваме. Той иска да изясни така, че да нямаме съмнение, че има цена. И всичко, което казва тук, братя и сестри, а знаем, че Библията не си противоречи, нито Бог си противоречи, то това, което Христос казва тук е, че понякога светът ще гледа към вас и няма да разбира действията ви, решенията ви, това, което правите, и дори ще мисли, че мразите баща си, майка си, децата си, братята и сестрите си, защото сте решили да ме следвате и светът няма да ви разбере. Има някои решения, които взимате от дома за децата си и дори децата ви понякога са объркани и си мислят, че ги мразите. Те казват, баща ми и майка ми обичат повече тази религия, отколкото обичат мен. И понякога може да погледнат към вас и да ви кажат, мразяте. И дори да не ви разбират, в света не ви разбират в някои ситуации и казват, как може да предпочита религията си, Бога си, пред жена си и децата си. Това казва Христос тук. Понякога така ще изглежда за света. Те няма да разбират. Заради начина, по който гледат на нещата, ще си мислят, че мразите баща си и майка си, децата си, жена си, братята и сестрите си. И в 27 стих се казва, който не носи своя кръст и не върви след мене, не може да бъде мой ученик. Когато си помислите за кръста, носенето на кръста не е лесно нещо, но това, което казва Христос тук е, че понякога ще трябва да се качите на кръста с Него. Може да трябва да бъдете разпнати. Ще останете неразбрани. Хората ще ви мразят. Може да си мислят, че вие ги мразите, защото правите нещо за Господа. И хората ще си мислят, че е срещу тях, че вие сте срещу тях. Този брат, тази сестра има проблем с мен. Защото служите на Исуса. Решили сте да правите нещата по начина, по който Бог иска да ги правите. Понякога наистина е сложно, ако не разбирате какво казва Христос тук. Защо ние като християни искаме да бъдем най-добрите хора на света, нали? Искаме. Искаме да бъдем приятелски настроени, да бъдем добри, искаме да се отнасяме сърдечно с хората, възпитано. Но понякога, дори когато правите всички тези неща, пак ще останете неразбрани. И има моменти, когато е нужно да предприемеш някакви действия, които може да не бъдат приятни и хората няма да ги разбират. Относно някои от действията, които ще предприемем в бъдеще, вдъхновението казва, когато стоим зад истината във времето на гоненията, някои от нас ще бъдат призовани да се изкачим на кръста с Исус. Някои от нас ще бъдат мъченици за Исуса Христа. Скъпо ли е? Има ли цена? Да. Има цена да следваш Исус Христос. И Той даде това ясно да се разбере в Писанието Му. Той не иска никой да бъде объркан относно това дали има или няма цена. Да, има цена. И може, ако се налага, да бъдете призвани да умрете заради Него. Йоан 15:19 Христос каза, ако бяхте от света, светът щеше да люби своето. Не си правете илюзията, че винаги можете да угодите на всички. Че светът винаги ще ви обича. Всъщност, духът на пророчеството казва, че когато църквата е в ситуацията, в която сме в момента, когато светът по някакъв начин ни обича, не притесняваме света, значи има нещо липсващо тук. Духът на пророчеството казва, нека чистото истинско благочестие се въздигне отново
и светът ще бъде против нас. Така че в някои ситуации знам, че някои от вас срещат трудности в света, с работата си заради религията, с училището заради религията, срещате изпитания сред роднините си заради религията. Това не е нищо странно. Така се предполага, че ще бъде. И вие си мислите, аз се опитвам да угодя на тези хора, опитвам се да дам най-доброто от себе си и ще ви кажа, просто да бъдете християни, просто да бъдете като Христос притеснява някои хора и няма нужда да казвате нищо, няма нужда да им правите нищо. Правите всичко както трябва, опитвате се да им помогнете, но по някакъв начин притеснявате света. И Христос казва, ако бяхте от света, светът щеше да люби своето. А понеже не сте от света, но аз ви избрах от света, затова светът ви мрази. Това не го казвам аз, казва го Библията. И когато Христос казва, когато Словото казва, вярвайте, че това е така. Светът ви мрази. Те може да го прикриват, но светът ви мрази, защото Христос ви е избрал да го следвате. Лука 14:33. И тъй, ако някой от вас не се отрече от всичко, що има, не може да бъде мой ученик. Доколко трябва да се отречете? Трябва да сте склонни да се откажете от всичко. И това не подлежи на обсъждане. Ако отидете при Исус и му кажете, Господи, аз съм склонен да отида толкова далеч, но ако трябва отвъд това, ще е твърде много за мен. Тогава той ще каже, не можеш, дори не си готов да подпишеш завета тук, договора с мен тук. Вие не знаете цената, аз не знам цената. Просто трябва да подпиша договора, казвайки, Твой съм, Боже, без значение от цената. Само ме дръж в ръцете си, защото аз не мога да държа себе си. Братя и сестри, цената за нас понякога е да се смирим до точката на осъзнаването, че не можем да платим цената. Че не можем дори да преминем през всички тези скъпи неща, през цялата тази цена, която светът ни възлага. И това е трудното за много от нас, да стигнем до това заключение. Знаете ли, аз не съм способен да се справя с този завет. Брат Ли обясни тук тази сутрин разликата между договор и завет. И понякога за нас е трудно да приемем това. Аз не мога да платя цената да бъда последовател на Исус Христос и трябва да разчитам, че Бог е склонен да приеме, че аз ще нарушавам завета понякога, заради слабостите ми, заради ограничеността си и е трудно за мен да разбера, че все още Бог ме обича и Той все още е склонен да продължава завета, защото Той никога не се променя. Аз мога да се променя, мога да се проваля, но Той никога не се променя. Никога. Това е част от цената. Да повярваш, да осъзнаеш и да приемеш факта, че е твърде скъпо за мен самия и не мога да платя цената. Колкото повече не мога да платя цената на спасението си, също толкова не мога да платя цената да следвам Исус Христос. Твърде много е за мен. Нуждая се от благодат, нуждая се от Святия Дух, нуждая се от милост, нуждая се от опрощение всеки момент. Матей 13:44. Небесното царство прилича на имане скрито в нива, което като го намери човек, скрива го и в радостта си отива, продава всичко, що има и купува оная нива. Още веднъж Христос казва тук, този човек си е открил това хубаво имане на това място, това хубаво съкровище, но нивата принадлежи на някой друг. Така че той скрива имането си там, работи усилено, продава всичко, което има и купува нивата, защото иска това имане. И Христос казва, ето толкова ще ви струва да ме следвате. Може да ви помоля да продадете всичко, да се откажете от всичко, което сте, от всичко, което имате на този свят, за да ме следвате. И сега въпросът е, за вас ли е да подпишете този завет, този договор с Исус Христос? За богатия младеж беше твърде много. Когато Христос му каза, отиди и продай всичко, което имаш и ме следвай, той си помисли,
че е твърде много. Библията казва, че той просто си тръгна, защото това беше твърде много за него. Христос ни пита мен и вас тази сутрин: твърде много ли е за вас или е достатъчно добре да сключите този завет с мен, без да знаете крайната цена? Защото може да ви струва всичко, което имате. Може да ви струва всичко, което сте. Склонни ли сте да подпишете този договор? Лука 14:14. И ще бъдеш блажен, защото понеже те нямат с какво да ти отплатят, ще ти бъде отплатено във възкресението на праведните. Още веднъж Христос идва и казва: наградата ви ще бъде там, някъде там. Не знам, не мога да ви кажа кога, дали ще бъде след 1 месец, след седмица. Ако умреш днес, за теб е днес, защото когато се събудиш при възкресението, сякаш си спал. Може да ви отнеме няколко години, за да получите наградата. Може да ви отнеме до края на живота ви и да не видите наградата тук. Наградата, която наистина искате. Това е застраховка. Това е вечният живот с Исуса Христа. И сега Той идва и ти казва: ще бъдеш компенсиран. Просто вярвай. Може да бъде трудно сега, може да изглежда скъпо сега, но това, което Христос казва тук е, че това, което Той може да ви даде, е 1000 пъти по-добро и 1000 пъти повече от това, което светът може да ви даде. Много повече, но ще бъде в бъдеще. Трябва да му се доверите, трябва да бъдете търпеливи. Младежът, богатият младеж си мислеше, че беше твърде много за него. Някои други се отказаха от Исус в този свят, защото си мислеха, че е твърде много за тях. Дори Хитлер. Знаете ли, че Хитлер е израснал в църквата? Той е пеел в хора, твърди историята. Да, и дори е мислял да стане пастор в някакъв период. Но някъде там на кръстопътя на живота, историята казва, че е променил решението си и се е превърнал в човека, който е бил. И той е получил почти всичко, което светът е могло да му даде. Но изгубил Исус и е загубил всичко. Затова Исус казва тук: може да изглежда скъпо, но мога да ви дам много повече, отколкото светът може да даде. Много се отказаха от него, но Павел стигна до това заключение. Това е заключението, до което Господ иска ние с вас да достигнем също. А още всичко считам като загуба, заради това превъзходно нещо, познаването на моя Господ и Христос Исус, за когото изгубих всичко и считам всичко за измет, само Христа да придобия. Павел разбра. Той каза: ако придобия Христа, печеля всичко, така че съм склонен да се откажа от всичко друго тук. Да, братя, ние трябва да пресметнем цената. Въпреки че не знаем колко точно е. И както отбелязахме тук, може да струва колкото струваше на Павел. Той каза: всичко. Отказвам се. Губя всичко в името на Христа. И той беше щастлив и доволен. В Марк глава 10 стих 30 и 31. Когато Христос беше запитан: какво ще получим, защото те следваме? Говориш за цената, но какво ние ще спечелим? И той каза: и да не получи стократно сега, този, който ме следва, и да не получи стократно сега, в настоящето време, къщи, и братя, и сестри, и майки, чада, и ниви, заедно с гонения, а в идещия свят вечен живот. Христос казва тук: знайте, че зависи от перспективата, която имате. Може да погледнете и да си помислите, че е скъпо, губите всичко тук, но Той казва: аз вече съм ви дал нещо тук и много повече в бъдещия ви живот. Понякога изглежда, че губи много, но, братя и сестри, толкова е хубаво, когато достигнете мястото. Бях в Украйна за първи път преди няколко години и аз пристигнах в Украйна и все още имаше доста останки от комунизма. Още щом пристигнах на летището, видях тези тъжни хора. По изражението им личеше, че са разтревожени. Не вярваха много на други хора. Това можеше да се види. Аз съм свикнал да работя с хора. Свикваш по някакъв начин да усещаш какво им се върти в главите на тези хора. Беше тъжно. Гледах наоколо, наблюдавайки хората.
Това беше първият път, в който посещавах страна, която беше излязла от комунизма неотдавна. И да, беше различно от всяка друга държава, в която някога съм бил. Когато гледах израженията на тези хора, изпитах съжаление към тях. Никой не вярваше на никого. Но после, аз пристигнах в 4:30 сутринта. Отидох да поспя до 7 сутринта, защото първата ми среща започваше в 8 часа. И после отидох в църквата в Черневци. И влязох в църквата от задната страна, имат заден вход. И дойдох оттам, за да започна първата си среща в 8 сутринта. И когато влязах в църквата, видях, това е голяма църква. Не знам колко хора могат да поберат там, но е доста голям броят им. И църквата беше пълна с младежи. Много млади хора. Когато погледнах лицата на тези младежи, на няколко млади пастори, които бяха там, си казах: аз имам семейство тук в Украйна. Техният изглед беше различен. Те имаха мир. Те просто изглеждаха като Исус. Братя и сестри, това е, което казва Христос. Аз вече съм ти дал. Ти имаш семейство в Украйна, имаш семейство в Етиопия, където и да отидеш имаш семейство. Дал съм ти брати и сестри навсякъде, имаш майки. Когато бях в Украйна, някой се погрижи за мен, както моята майка се грижеше за мен. Да. Христос казва: имате семейство навсякъде, където отидете. Погледнете с различна перспектива и тогава, казва Той, в идещия свят ще ви дам вечен живот. Това е, което всеки тук на този свят търси и не може да намери. И аз го имам, за да ви го дам. Те не знаят какво търсят. Търсят на грешното място, но аз го имам, за да го дам. Искате ли го? Имам го за вас. Братя и сестри, Христос ви казва да пресметнете цената. Но преди да ни каже да пресметнем цената, Той вече е сметнал за нас. Нека прочетем този текст тук. Прекрасен е. Невероятна глава от Копнежът на вековете. Нека видим. Вижте го как размисля върху цената, която трябва да бъде платена за човешката душа. Така че той е пресметнал цената. Той е изчислил колко ще струва. Вижте го как размисля върху цената, която трябва да бъде платена за човешката душа. В агонията си той се притиска към студената земя, сякаш за да попречи да бъде откъснат от Бога. Хладната нощна роса пада върху простряното му тяло, но той не обръща внимание на нищо. Било е болезнено, било е студено, но се казва, че той не е обърнал много внимание на това в този момент. Знаете ли защо? Защото си е мислял за вас. От бледите му устни се изтръгва горчивият вик: Отче, ако щеш, отмини ме с тази чаша. Но даже и сега добавя: обаче не моята воля, но твоята да бъде. Какво казва тук Христос на Отца си? Отче, ако има друг начин да спасиш тази бедна душа, която е изгубена да умре за вечността, тогава направи го. Но ако няма друг начин, ще поема аз цената. Той вижда грешника. Вдъхновението казва, че Христос гледа към грешника. Това означава, че Той поглежда към вас. Той може да ви види в бъдещето, може да види мен. И Той видя, че ако сме оставени сами на себе си, ще загинем. Той вижда безпомощния човек. Нямаш никакво друго решение, никакъв друг начин да се спаси. Той чува риданието на погиващата раса. И когато погледне на вас, във вашата ситуация, тогава казва тези думи на Отца си. Този момент, братя, когато Той прие да отиде на Голгота, Библията казва, че е взел вашите грехове и моите грехове върху себе си. И това беше като да инжектираш наркотик в тялото на Исус Христос. Той не беше свикнал с греха. Когато греха дойде в тялото му, в този момент, когато Той прие нашите грехове, неговите вени се спукаха и пота му се превърна в кръв. Това беше неговият организъм, който го изхвърляше. Грехът беше нещо чуждо. Той не беше свикнал с това и тялото му не искаше да го приеме. И в този момент Той взе решението, казвайки: Отче, няма значение цената, стойността. Аз ще я платя, за да спася това мое дете, което е изгубено. Това беше много тежко за него. Вдъхновението казва, че той падна. Той припадна и падна на земята.
И в този момент ангел слезе от небето, повдигна главата му, постави главата му тук, на гърдите си и му даде видение. И това видение го мотивира отново. Силата му се възвърна. И знаете ли какво беше това видение? Споменал ли съм ви го преди? Той видя теб да влизаш в небесното царство заради неговата жертва. Амин. Той каза: Отче, това е цената, но аз виждам труда на душата си и съм доволен, защото искам да видя това твое дете да влиза в небесното царство. Аз ще отида на Голгота. Склонни ли сте да сключите договора с Исус сега, казвайки: Господи, аз съм Твой, без значение от цената, аз съм Твой? Ако сте склонни да сключите този договор с Исус, просто говорете с Него в сърцето си в този момент и му кажете: Господи, аз съм Твой, аз не мога да изпълня този договор сам, нямам тази сила, нямам тази власт, но Ти се доверявам. Дръж ме в ръцете си до края. Така че нека Исус докосне сърцата ви тази сутрин, да докосне моето сърце, за да вземем това решение и да го следваме независимо от цената с Неговата благодат. Амин.